на пряката скайп линия е Боян Радойков. Добър вечер, господин Радойков. В момент... Добър вечер, господин Дренчев. На много събития в момента продължават тези разговори на президента Макрон с президента Зеленски, който по-рано през деня беше в Берлин. Ще говорим и за това, но все пак, вашия коментар и отзивите в Париж от убийството на Навални. Ами, отзивите са както винаги, когато се случи нещо подобно. Възмущение. За всички е ясно, че Навални имаше живот назаем, откакто се опитаха да го отровят, и този живот му беше отнет. Вие споменахте Политковска. Уместно е да се напомни, че тя преди да я убият в 2006 година, беше отровена в самолета на път за Ростов на Дон. Така че модус операнди е абсолютно същия. Отравят се хората, ако не се получи, след това се доубиват. Ето какво се случи днес. За съжаление, както с Политковска, както с Немцов, както и с готвача, който сготвиха Пригожин, така и с Навални, всичко ще отшуми много бързо и ще се продължи да се търгува с Руската федерация, както и до сега. Човекът, който говори преди мен, го слушах внимателно, изподелям и вълнението му. Виктор и Бакуревич. Виктор Бакуревич, Руснак. Виктор, да, Виктор Бакуревич. Се радвам да се срещна някой ден така, ако има възможност. Но това, което е ясно, че както го написа Вашингтон Пост, от над 2500 фирми, които работят в Русия, след санкциите около 300 са прекратили дейността. И Карсън Тъкър, както видяхте в посещението си в Москва, се отбива в френския Ошан, за да покаже как е пълен в магазина, който по принцип би трябвало да е затворен отдавна заради санкциите. Така че това лицемерие не е ново. Възмущението е искрено, толкова колкото възмущението е искрено, толкова и лицемерието е наяве. Много интересно, преди да говорим за по-глобалните проблеми, да разкажете с две думи за този шокиращо развитие, свързано с иконата във френската журналистика с писание Експрес. Оказва се, че директорът е бил агент на КГБ. Ами вижте, това само показва колко ефикасно са действали службите и затова аз самият пуснах една статия вчера по това за наследниците на КГБ и всички служби, които са оперирали на територията на Западна Европа. И изобщо не се изненадвам. Сигурно има още много такива като него. Историята малко по малко ще ги извади наяве. Само да кажа, че на тази снимка, да я видим за секунди, въпросният Филип Грумбаш, ако не се лъже, най-в ляво и как така много любовно гледа президента Митеран, а след това той Грумбаш е бил и съветник на Валери Жискар Дестен. Най-тесният кръг и общо взето не е влиял на издателската политика на Експрес, а по-скоро е донасял нещо като френския Зорге, така да го... Ами вие показвате снимка на Митеран и като слушах Виктор преди малко, му зададахте въпроса за Навални, дали е бил националист в младостта си. Самия Митеран, както знаете, е известен с профашистските си възгледи в ранната си младост. И на един въпрос от журналист отговори много ясно: не е важно откъде идваме, важно е къде отиваме. Така че, в крайна сметка, миналото наистина някои го задгърбват, но трябва да се извадат някои поуки от него все пак. Зеленски в момента преговаря с президента Макрон. По-рано през деня беше в Берлин. Важни неща. Той подписва, как се казва точно, меморандум за сигурност. Пакт за сигурност, споразумение. Тук му казват пакт до секюрите. Така че това е нещо много ново за Франция. Както знаете, G7 в Вилнюс решиха, че трябва да се подкрепя Украйна в дългосрочен план. И това е просто следствие от поетите ангажименти. Това, което се случи в Германия, е добре, защото той си тръгна не само с подписан документ и с 1 милиард и 100 милиона долара в така подкрепа на неговата дейност. Във Франция това няма да се случи. Франция се счита, че е прекалено стисната що каса Украйна, но това е валидно за цяла Европа, тъй като сумите, които бяха обещани примерно от Европа
около 50 милиарда за военна помощ от началото на войната, до тук са дадени 35 милиарда, докато САЩ сами са дали 42 милиарда. Така че ясно е, че цялата помощ, която се изисква от Европа, за сега остава повече обещания, отколкото наистина се дава. Значи има с този пакт все пак се очакват три неща да станат. Първо, да се достави от Франция на Украина модерно военно оборудване. Второ, да се създаде система, по която да се обучават украинските войници. И трето, да се укрепи украинската отбранителна промишленост. Ако тези неща се случат, това все пак е добре, дори да няма такава мощна финансова подкрепа, както Германия. Трябва да кажем, че освен Зеленски, другия фактор за събуждането на Европа по отношение на Путин се нарича Тръмп. В крайна сметка... Естествено, ма вижте, по отношение на отбраната на континента, от десетилетия Европа се прави на спящата красавица. И се появи принца, който я събуди с нещо друго, освен целувка. И в момента всички се услушват какво ще стане, ако бъде преизбран. Аз ще ви кажа ясно, че по моя преценка Тръмп направи голяма услуга на Европа с това си изказване. Защото дори най-скептичните, които считаха, че НАТО така или иначе ще продължи винаги да съществува и да осигурява тази сигурност на Европа, почват да си задават въпроси. Така че има моменти, в които едно такова изказване трябва да си изкарат положителните ползи от него. Дори президента Путин се счете за необходимо да направи едно изказване, за да, как да кажа, това беше много интересно. Путин каза, аз предпочитам Байдън. Кой вярва на Путин, когато казва такова нещо? Самият Тръмп каза, не, аз нямам чак такива добри отношения с Путин. Общо взето това беше димна защита, нали? Ами вижте, то е и димна защита, но има нещо, което е вярно. Непредсказуемостта на Тръмп понякога плаши Путин. Путин е като играч на шах, който обича да предвижда ходовете, които идват от отсрещната страна. Кой можеше да очаква това изказване в неделя на Тръмп, как би изоставил страните от Европа, ако не си плащат? Това са неща, които са абсолютно непредсказуеми. И в това отношение считам, че Путин наистина си има едно на ум, тъй като вижда по каква форма се движат нещата и както виждате Тръмп каквото каже, това прави. В момента Конгресът излезе в отпуска за 2 седмици до 28 февруари, без да одобри помощта от 95 милиарда, която включваше 60 милиарда за Украина, останалото за Тайван и за Израел. Много благодаря. Пряко да включим за секунда и френската телевизия, за да видим дали не е започнала още. Не е започнала още тази съвместна пресконференция, която се очаква на президента Макрон и на президента Зеленски. Повече от 45 минути. Интересно, какво ли имат да си говорят толкова, след като нещата са подготвени от черпите, както се казва? Това вече какво си говорят, никой няма да разбереме. Но това, което мога да ви кажа, за да се свърши с темата за Путин и Тръмп, е, че за първи път тази година в учебниците по история в Руската федерация изборите от 2020 са квалифицирани като откраднати от Тръмп, а не редовно проведени. Така че това говори, че отношенията са значително по-топли, отколкото изглежда.